Ревю на този сервер и мисля да ви показвам всички ларпове и това е. Това тук е екипа на Ironcraft България. Посетете форума, фейсбука и ютуба и канала в ютуб. Това е форума и ютуб страницата. Може да спрете на пауза да я видите. Тук са ларповете. Warp Creative, End, Enderman, Event, Food, Help, Jail, Mole, Nether, Парцели, PvP, PvP клетка, Shop, Survival, Kit PvP, Minigames. И мисля, че това са. Да, добре. Тук е екипа, хостера и онъра. Хостера е Вало. Той не играе в сервер, защото вече е над 40 годишен. Онъра е Alpha Helix. Той играе, но не много често. Така, тук са админите. Токели, Пакуили, Good Game, Хари БГ, Ретро 13, WoW Super, Матиас 5006, Ромет, Печи Блейд, Тити Бой, Тист Пъла, Дестричос, Дед Хауър, Офиш XX, Дени 346, тя е момиче, Лов Скутер, Йони 01, Ninja Lightnor и Марто 2013. Тук са модераторите. DXFireBG, Кавицуца, The Froggy Man, Falcon 7730, Тризофх, Драчен Фил и ХЗ Про. Тук са правилата. Забранено да се използват хакове, да се лъжи. За хаковете са джейлва и се мютва. Забранено е бан. Забранено е да лъжите джейл и мют. Забранено е да псувате мют. Да крадете джейл и мют. Да спамите само мют. Да правите вредни неща за сервера, като да рекламирате други сервери. Забранено е да строите в други лордове, джейл и мют и други лордове, освен survival и парцели. Тук са инфото за ивентите. Има всяка вечер от 8 часа в петък и събота, само в петък и в събота има от 12 часа ивент. Добре, хайде да почваме да разглеждаме ларповиче. Така, първия ларп е креатив. Това е креатива. Като напишете по ауто и ви дава плод, обаче сега няма да вземам. Другия ларп е така. Креатив Блок Хънт. Така. Блок Хънт. Блок Хънт е криеница. Цъкате на тази табелка, трябва да са минимум 4 човека трябва да има, че да може да почнете игра. От тук излизате, а тук е шопа. За блока шопа. Сега Warp End. Има малко подобрение на сервера, преди имаше за 3 секунди, па сега не. Сега е веднага. Енда е Енда. Има много ендермани. Препоръчително изходи с броня. Другия ларп Ендерман. Тук убивате ендермани. Тук са. Те в момента ги няма, защото трябва да се качите под тази стълба. Дали тук ще пише. За да има ендерман, се качите нагоре по стълбата. Тук нагоре трябва да се качвате и накрая да стигнете до едно блокче, където ще ви спамва тук. И другите може да ви убиват. Тук това, че малко несправедливо, както и да. След това е евент 1.
от тук всяка вечер в 8 часа има евенти, тук всичко е пълно с честове. Сега аз направя. Тук всичко е пълно с честове. Следващия LARP евент 2. Те мисля, че са до 13 евенти. Тук с лопата трябва да копаете да намерате вълната, който я намери печели. Вълната ли беше? Да, вълна май. Или често ви не помня. Паднах. Да, вълна май трябваше. Следващия LARP Event 3. Това е Jump. Когато има много хора, много събутъци и няма да може да го минете много лесно. Аз не съм много добър на джамповете, ама... Така. 4. Ето тук отгоре има дърва и пясък и трябва да бягате и да не паднете долу. И кой първи остане, който остане без да е паднал, той печели наградата. Мисля, че бяха няколко дъма, няколко диаманти и пари. Не знам, никога не съм печелил. Шуган съм. Тук търсите честове. Това го знам, но така. LARP Event 6. Тук възпалва отгоре и всичко тук е пълно с руди. И почвате да копаете руди. След това е LARP Event 7. Това също е Jump, само че почва е от тук. И трябва да се качвате. И по едно време админа чупи най-долу. И най-долу е така. И, например, ако има останали 3 човека тук, те се остават там. И админа почва след това да прави джампа. И само тия 3 човека се състезават, а другите само ги гледат. И така, който остане. Така, LARP Event 8. Това е Jump пак. Мисля, че имаше 3 джампа. Да, аз нямам храна. LARP 9, Event 9. Също е Jump. LARP Event 10. Тук ви спамват мобове. Wither Boss, много скелети, паяци и Ender Dragon. Тук пак е Jump. И интересни са джамповите до някъде. Има някои много прецакващи. Това е лабиринт. И няма 13. Следващия LARP Event. LARP Event. Сам ви ги видяхте всички ивенти там. LARP Food. Тук има кокошки, прасета, крави и ги убивате измъти. Да, и овце. След това LARP HG. LARP Hunger Games. Hunger Games е... как да го кажа... вие си знаете кой е Hunger Games. Аз много не ги играя. Следващия LARP е... Help. LARP Help. Продължите напред. Така за плот ми. Така, за да вземете плот, парцел, по-ауто. Ако, например, има някакъв свободен плот, ако виждате някакъв свободен плот, за да изберете сами своя парцел, отивате в някакъв свободен плот, пишете пък клейм и си го вдава.
по биом, за да видите биома на вашия парцел и по диспоси, за да махнете сами своя парцел. Ами, да го махнете, не да го, вече да не е ваше притежание. Така, по home е да видите на вашия парцел, по add името на човека, за да добавите някой играч в вашия парцел, по info за повече информация на парцела и по remove за да махнете някой играч от вашия парцел. Това е за help. Други хелпови не знам защо са направили, защо не са направили. Тук приключихме, че има ли... Да, има 3 страници. Така, WarpGL. WarpGL. Тук често може да срещате хакери. Админите се крият много добре из PvP-тата и ви наблюдават. Внимавайте. Ако сте хакери, даже и да не сте хакер, ако биете много хора, убиете и админите може да помислят за хакери. Това е WarpGL. След това WarpKit PvP. Това е друг world, който, например, има Pyro, ето вижте какъв Verision с каменен меч, има Archer с диамантен меч и диамантени брони, Heavy, Assassin, това нещо се бъгна, Heavy е това, Archer, значи Archer е с каменен меч, значи Pyro е с каменен енчантнат меч, а Archer е с неенчантнат меч и с тия брони. Heavy е с дъма меч и дъма брони. Assassin е с кожена туника, енчантнати и енчантнат меч. И PvP, железни брони и диамантен меч. Най-хубавото е Heavy с дъма меч и диамантни брони. И след това, като сте се избрали, скачате тук надолу, само че не го виждате. И сега ще само да се регенерирате. Ето го и там слизате долу и се биете. Аз се го намалявам, защото иначе ми лаги. След това Warp не знам кой е то. Да. Тук пак има рицар, танкер, хелпър, стрелец, фарман. Избирате се едно от тях, цъкате върху това блокче и влизате в игра. И това е. И за да може да я join, пишете join. Warp Mo. Мисля, че това е това е нов Warp. Всъщност аз за първи път идвам на този Warp. Така, owned by Mini Pen Hunter Sword. Така, добре. Са зад фонтана. Асансьорите са зад фонтана. Извинете за лага. Само да видя. Добре. Зад фонтана нищо няма. Лифт. Защо? И това е, няма нищо за купуване. Но горе-долу е якичък. За първи път, наистина.
За първи път влизам тук. В този мол. И... така. След това Warp Mini Games. Warp Mini Games. Мисля, че Mini Games са към 12 ли. Така. Единия е Block Hunt. Другия е Paintball и Spliff. Аз по 12. Някъде към 6 сигурно. Hunger Games, TNT Run, Kit PvP. Ето ходихме. И Skywars. Те ще има и още, обаче не са сложили такива плагини. Skyblock, Mob Arena. Да, тук бяхме. Още доста има. Лара по Mob Arena. Всъщност, да, Mob Arena е Warp Nether. Ние бяхме там. Ние не сме. Бяхме в End. Warp Nether. За първи път го виждам. Не за първи. Тук спална е нов, где имам предвид, имам спална е нов. Иначе, мисля, че тук е PvP. Мисля. Не. Warp, Paintball бяхме, парцели. Това са парцелите, само че на Survival. Тук трябва да пишете по ауто, за да ги вземете. След това Warp. Това е Paintball. Стреляйте са стопки. Първа joint за започнете. Един е от синия, другия е от червения и се нападате. След това е Warp PvP. Тук са най-много хакери. Да, това е PvP-то. И PvP клетка. Няма да ходя, тя е просто клетка, защото ще ме убият. А ние не искаме това, нали? Добре. Warp 2. Така, след това следва Survival Games. Warp SG. Така. Warp Survival Games и Hunger Games е едно и също. То май е скилаура. Не знам. Ако е скилаура, по него има накли. Да даят. Warp 2. Костан? Май съм в комбат. Извините за бавността. Добре. Warp 2. След това Warp Shop. Това е шопа, той е на 4 етажа, обаче много лаги, не знам защо. И тук може да се види... доста лаги. И тук може да се види, че парите, той е отдясно ги гиши. Аз съм 3 милиона 409 хиляди и 80 на пари. Пари и 80 на стотинки. След това Warp Skyblock. Дано там да ми лаги. Не знам защо ми лаги така. Добре, вече поне не лаги. Няма храна. Сериозно. Защо не мога да отварям честови?
Добре, тук пишете Iceland, за да приемете. За да вземете Iceland, пишете Iceland. Така сме вие ще спрете на база да го видите кой е. След това е Warp. Warp Skywars. Така, тук трябва да стъпничане, за да влезете в арената. След това, така бяхме в сплив, не бяхме. Така, тук джойнвайте. Има един човек, няма никакъв човек. Влизате там и знаете кой е сплив, да не знаете. Не ми се обяснява. Warp 2. Warp Survival. Това е открито. Survival. Това е открито World, в който може да строите, обаче трябва да... Много надалеч трябва да дадете. Мисля, че към 1000 блокчета или повече, за да може да строите. Warp 2 е... Warp 2. Warp Solo, това е Skywars и Change Run бяхме. Не сме. Warp Change Run. Добре, добре. Тук джойнвайте и бягате от тинти. Това беше с така Warp 3. И последни два Warp, Warp 2. Change Run. Добре, няма също. И Warp XP. Warp XP. Не, колко съм на малко кръв. И добре, тук има... Сериозно ли? Както и да е, нека. И... Добре хора, това бяха всички ларпове и ревюто. Само ще обиколя спауна. Да ви покажа какво е. Всичко е коледно. Има коледни лохи, всичко. Ето как са украсени лохици. И така е от всеки край. В принцип е тук долу. И тук долу има вода. И добре, това беше ревюто на Runecraft. Долу ще има описание. Долу в описанието ще има линк към форума на сервера и IP-то на сервера и към... Всъщност това е. Добре. Довиждане от мен, аз бях BrainyBG и до скоро.